Здравейте! Днес ще поговорим как се използва Photoshop при показване на резултати след различни естетични процедури. Аз съм доктор Снежана Атанасова, дерматолог, и за мен е важно вие и моите последователи и пациенти да бъдете правилно и навреме информирани. Това е Photoshop и това е Photoshop и всички тези снимки са Photoshop. Много често в социалните мрежи се използват различни фоторедакции за показване на крайен резултат след дермални филери или други естетични процедури. Така се създават завишени очаквания от тези процедури. Ще ви разкажа по-подробно за истината, която стои зад една такава обработена снимка. В действителност, устните веднага след процедурата не могат да изглеждат по този начин. Липсва посттравматичен еритем или зачервяване в зоната около устните. Няма следи от обождане. Липсват хематоми, които често се получават. Този подозрително равен гланс, някъде даже е цветен, който не излиза извън контура, е нанесен все едно от професионален гримьор. Ако допуснем, че това е резултат след определено време, редно е да се опише след колко точно. Но дали е така? Обърнете внимание как кожата изглежда по-изгладена от преди. Това е маркетингов трик. Красива картинка, която привлича вниманието и подсъзнателно ви кара да вярвате, че този резултат е истински. Но в действителност истината изглежда съвсем различно. Подобни редактирани снимки се използват от хора и практики, които търсят начин за привличане на повече пациенти, в някои случаи клиенти. И по този начин прикриват липсата на компетентност. Да, в ежедневието качваме свои снимки в социалните мрежи след Photoshop и това е допустимо. Но дали този Photoshop е уместен, когато искаме да покажем реален резултат след някаква процедура? Или това е просто лъжа? Споделете с коментар отдолу дали според вас това е честно отношение към пациентите и следете канала ни за още интересни видеа.